Квадрат. Ето, един квадрат. Виж? Кръг. Квадрат. Окръжност. Не, квадрат, да. Кръг. Йой, квадрат, бе, квадрат. Това се е квадрат. Квадрат. Това е... Кръг. И... Ехо. Квадрат. Не повече да спрашиш. Това е квадрат. Това е квадрат. Не може да го спрашиш. Не, ти си го спрашиш. Не може да го спрашиш, което очакваш. Как може? Ти си го спрашиш. Няма да... Ти няма... Ой, виж, как се спрашиш. Това е квадрат. Не име да има повече. Не, квадрат. Не, нормално. Ти си го спрашиш. Тук, Ай, ще ти кажа тебе, ти кой си намериш? Квадрат. Кръг е, да, това си е кръг. Ето, кръг, да. Гледайте. Квадрат. Кръг. Това си е квадрат. Кръг ти казвам. Кръг. Квадрат. Кръг е. Квадрат. Цилиндър.